Айде, Ро! Време да чистим клетката. Айде. Ти се сети, ще умра тук от мръсотия и смрад. Ще ти съдя за неглижиране. Добре. Да ти дори нямаш лична карта. Щял да ме съди той. Мила, я помисли пак. Виж хранилката. Виж хранилката ли? Никакъв шанс. Твоя собствена лична карта. Откъде я взе? От животинка.com. Животинка.com. Я да видим. В животинка.com можеш да намериш всякакви неща за теб и твоя домашен любимец. Дали са кучишки, поводи, стикери, игри, какво се сетиш. И най-вече известната лична карта за домашен любимец. Аха. Добре, ти си бил много запознат, бе. А къде е твой медальон? Тук има медальон. Виж на ключовете си, Мила. Стига, бе! Как изобщо си успял да го сложиш? Добре, оставяме медальона. Аз имам друг въпрос. Защо си писал прякор циганин? Вие така ми викате. Да, като сме ти ядосани, не по принцип. Добре, се тая. Как изобщо купи това? Как си позволи това? В живота има бедни и богати. Не, сериозно питам. С какви пари го купи? Обещах на баща ти, че повече няма да го скупя по косата, ако ми я купи. Хи-хи. Ти манипулатор малък. Я слезай долу. Баща ми! Мале, успех, тате.